за Господа, брати и сестри, християни, жители на това боголюбиво, православно християнско село Бързия. Преди да направя своя коментар за повода, който ни е събрал, искам съсърдечно да ви поздравя за светлите Господни празници, в чието цикъл се намираме и в момента. Да ви пожелая много здраве, радости и надежда във вашия живот. Бог да бъде щедър и милостив към вас, за да може всички да вървим напред по пътя на живота и да го изпълваме със смисъл и съдържание. И не на последно място да ви предам отеческия поздрав и благословение на Негово Високо Преосвещенство Видинския митрополит Дометиян, по чието нареждане съм тук, за да проучиме въпроса, който никак не е много важен. Това, което прави приятно впечатление, е активността на хората от село Бързия по отношение на църковния живот. Толкова много хора са дали своя вод по отношение на църковните дела, независимо, сега ще видим за какво става дума, но това е изключително голяма активност. Аз вече 4-5 години съм заместник на Видинския митрополит и имам представа от църковния живот на цялата епархия и няма да бъде пресилено, ако кажа, че такава активност Видинска митрополия не е срещана на друго място. Толкова много хора да се подпишат. Въпросът е да разберат за какво са се подписвали, защото ние считаме, че те са подведени, злоупотребено е с техния вод и поради вашата ревност и активност имате право да знаете всичко това. От няколко години село Бързия се обслужва от отец Евгений. Мисля, че вече е добре познат на всички и по радостни и по тъжни поводи. Той е винаги бил с хората от село Бързия. И аз мисля, че така ще бъде и занапред, защото Видинска митрополия не възнамерява да променя досегашното положение, защото на основната енория, която ще обслужва отец Евгения Бързия, нововъведенията, които са за Берковица, те касаят Берковица и той, разбира се, ще има и там отговорности, и то сериозни, но по никакъв начин това няма да ощети църковно-духовния живот в село Бързия. Във Видинска митрополия се получи писмо от кмета на село Бързия, той е госпожа Кметицата, която изразява мнението на всички жители на село Бързия, поне така завършва нейното писмо, че тя иска радикални промени, че вие имате предпочитание към други свещенослужители, че не сте доволни от служението на отец Евгений. Сега ще го зачета. Това не е верно. Да. И аз мисля, че ние не бива да допускаме един човек, независимо кой е той, още в началото на своя мандат да злоупотребява със своите избиратели по този начин, с една категорична лъжа. Защото тук можем да си направим изводи какво ще бъде и по-нататъчното служение на тази госпожа. И сега това по принцип е писмото, защото чух слухове, че писмото не било изпратено от Кметицата, бил е някакъв подписал. Това е тук бланка с логото на кметство Бързия. Написано е до Негово Високо Преосвещенство, копие до Видинския епархийски съвет. По принцип да се пише до
владиката до митрополита, това не е случайна работа. Това значи, че има изключително голям проблем. Не може тук така да се занимава митрополита, нали, който е върховен духовен ръководител на една епархия, каквато е Видинска епархия, който е също и старши член на Светия Синод, който е и с ранг външен министър на Българската православна църква, да бъде занимаван с лъжи. И ние ще потърсим сметка за това нещо. Така. Ваше високо преосвещенство, уважаеми членове на Видинския духовен епархийски съвет, като новоизбран кмет на село Бързия, встъпих в длъжност на 7 ноември 2011 година. Запознах се с състоянието на черквата и с начина на провеждане на служби и различни видове панихиди. Значи първото, което е направила, се запознала с църковния живот. Добре. Не знам, заведение. Тук да, вие имате представа доколко тя е активна. Така. Откакто съм в длъжност до днес, 5 декември го е писала това писмо, констатирах, че не се провежда служба в неделните и празничните дни. Посещавала съм службите в неделя и някои празници и знам, че християните в село Бързия посещават редовно службите в черквата. Създадени са традиции за радостни и тъжни ритуали. И сега вече казвам. Нарушена е традицията на вярващите с това, че не се провеждат служби, не присъства духовно лице на празниците. Отец Евгений от Клисурския манастир се налага да го търсим за панихиди и погребение по телефон. Аз не знам по-лесен начин за набиране. Не е удобно и не улесняваме жителите от село Бързия, когато им се наложи да търсят свещеник, да звънят по телефон. Ние знаем кога ще умре. Значи тя иска свещеник да живее в Бързия. Така е. Да. Ние ще знаем кога ще умре, ние ще обадим предварително. Необяснимо е за мен, както и за хората, които посещават черквата, защо е променена цената на свещите, като от 10 стотинки не се продават, а се продават само от 20 стотинки. Което също не е така, има и свещи, които не са така. И при записването на имена за здраве се взема цена от 20 стотинки, а не както беше преди години от 10 стотинки. Смятам, че с решение църковното настоятелство би следвало да се определят цени с решение на църковното настоятелство, както за провежданите погребения панихиди, така също и за цените на свещи и приписани имена. Само за ваше сведение, ценоразписите, с които работят църквите, не се приемат от настоятелството, те се спускат с окръжно на Светия Синод. Каква е цената на венчавка, на кръщавка, на офелона панихида? Като член на това настоятелство не съм запозната да се е провеждало заседание, а се вземат индивидуални решения от свещеника. Интересувам се, защо свещеника, отец Евгений, иска жителите от селото да събират средства за закупуване на чаша и лъжичка за причастие, тъй като цената била около 500 лева. В църковните магазини няма ли такива и на по-ниски цени? Сега, за тая инициатива за събиране на средства за... Аз не знам, че е на настоятелството. Ето, на Леля Иванка, обаче аз никой не съм казал, даже съм ви забранил това да го правя. Така, но въпреки
То не е някакво нарушение. Това не е нарушение. Ако не са такива пари, ако не са хората в село Бързия, църквата ще падне. Благодарение на хората църквата съществува. По принцип това са свещени съсъди, без които не може да се провежда църква в Георгия. Това, кое има от църквата, сте с такива помощи. Така, според мен не е правилно да се събират средства от население. Който желая би могъл да направи дарение или да ги закупи, но да просим от пенсионери и безработни, смятам, че ще създадем работа на прокуратура. Така смята госпожа Кметница. Само просто предпоследната служба, която служих тук в Бързия, споменах на хората, за да знаят, че ще закупят такава чаша, за да знаят хората и да изискват, примерно, от тук нататък, че църквата има такива съседи. Казах, че съм събрал 400 лева и ми остават 100, полека-лека ще си събера и ще купя тая чаша. И всъщност сега някой от хората е казал нещо, тя не е разбрала. Споменах това нещо, да го знаят всички хора, че църквата има такива съседи вече. Просто ми разбира се да изисквате, защото някой ден ще стане така, митрополията ще ме премести и съседите ще изчезнат. И ще останем без нищо. Разбирате ли? Просто вие ще знаете, че има такова нещо. Имайки предвид, че селото ни е голямо, имаме нужда от свещеник, който да присъства постоянно в черквата, за всички служби, а не само в недели и на празници. Желаем да бъде определен свещеник. Тоест, вие желаете друг свещеник. Ние не Да, ама ние не сме видели писмото, ние се подписвахме, че да си остане Евгений. Нали така беше? А писмо не е имало. Чакай да видим още какви неща. Разбрах, че отец Евгений е изпратен на служба в черквата Пресвета Богородица в град Берковица и смятам, че физически не му е възможно да се разкъсва на няколко места. Молим ви, ето сега, молим ви от мое име и от името на християните в село Бързия да определите друго духовно лице за постоянно служение в празнични и неделни дни в черквата в село Бързия. Така, очаквам правилното разбиране и решаване на проблема, за да удовлетворим желанието на населението, което не е никак малко, по настоящ адрес над 1600 жители, да бъде отворена черквата за неделни и празнични дни. Имаме предпочитания към отец Евгений Георгиев Иванов. Ама, това не е предпочитание нейно. Това, което вчера. Ама ние не сме чели писмото. Към отец Евгений Георгиев Иванов. Решението е ваше. С уважение. Иванка Митова, кмет. Он запали до 60 ден. Така, тук, между другото, Аз не мога повярвам. има много имена. Срещнах името и даже и на Леля Фела се е подписала. Всички са се подписали. Тя се е подписала. Кметницата първо се е подписала. Аз преча ли ви така? Вилна и Георги. Ела, тук ти поне си получила. Сега, искам само малко внимание да дадем думата на двама-трима души да кажат защо са се подписали, защото ние сега ще отидем в кметството, ако там е кметицата. Аз мисля, че би трябвало да е там, защото тя е на работа и ако отсъства, трябва или да е командирована някъде, или да е в болничен или в законен отпуск. Ако не, тя трябва да е там, да ни приеме, за да им кажем какво е направила тя за село Бързия. Защо я поканяват има тук? Еми не е местото тук, честно казвам.
Тя по принцип... Да даде обяснение сега. Нейното мнение се разминава с вашето, доколкото аз знам, така че тя няма място тук. Комунисти, църква не бе. Не, църквата има място... Не до комунисти. Важното е, че не е правилно. Кажите, Лелю Иванке, за какво се подписа... Ама тя Леля Иванка беше с списъка, тя да обясни кой е дал този списък. Тя ще каже. Бехме тук и вземахме решение, като разбрахме, че свещеника ще държи верковица и ние почнахме да се смущаваме, че ще може ли тук да дойде, като не знаем неговото мнение. Даже я питах и тебе на манастир. Аз ви казах, че няма да го освобождавам. Да, че тук ще си бъде. Наложи се да отидем при нея и не докладваме тук какво сме вземали решение. Ние тук жените, всичките си така говориме, че си искаме нашия свещеник тук да си остане. Ние сме си свикнали с него, он е свикнал с нашите незгоди и недъзи. И така. Там она ме пита какво тук сме вземали решение, що е докладвано. Викаме, това е, ние искаме, всичките вземахме решение, подписи ще събираме. Да. Подписи ще събираме, викам да си остане нашия поп. Она е добре, Лелю Иванки, и аз ще, защо он си отговаря да е поп. Вика, да, точно това са думите. Вика, той е изпълнителен и може и да пее и всичко, и те е добре. И она, дека това се разправяме, приготвила листове и ни ги даде 5-6 листове, вика, тези листове и минава и събира подписи. Викам, Иванке, я ще събирам подписи, ама да не стане нещо помежду Единьо, Евгений и другио. Я го казвах и отец Евгений. Викам да не стане нещо промена, она няма да стане, нали? Искате си то, искаме то. Я искам всека неделя, ти искаш, викам и ние искаме, ма не може, он държи и манастир, и спалчевци, и верковици. Издръжката на свещеника не може да и сега в тия условия всеко село да има свещеник, защото е затруднена издръжка. Едно село не може да го издържа, нали? Защото църквата има бюджет, но този бюджет не е достатъчно. Ние малко с всяка неделя някой път 4 човека има само. Защо ли идва селото? Да дойде селото да чете всяка неделя, да кажем от тези всички, които идват на служба, знаят, че когато и да сме се разбрали, винаги е имало. Да, винаги следва. Кога ще има следващата седмица. И винаги идва. И тогава стана въпрос за приборите. Тук вика Лелю Иванке, ти си искала да събираш пари от хората за чаши, за такива работи, за прибори. Викам, да, защо всичките се съгласят, как друг път да сме събирали, така и сега. Викам, ние имаме малко пари и трябват ни още 200 лева. Няма да одиш никъде, забранявате да одиш. Викам, като ме забраняваш, ти ще дадеш и тия 200 лева тук от съвета и я няма да одим, да може да си вземем. Ние он да пренаса от манастир тук, че ние сакаме да се пречисляваме, донася ги от манастир. Това не е един път и два пъти, он ще ги носим там насам. И она се съгласи. Не е възразила на нищо, не е лошо дума, нещо да казала против него. И като списъците събрахме с имената, я и занесох. И тази жена, и други 4 човека събирахме, че аз сама не мога да обиколим селото. И занесох и пак и повторих. Викам ви, Иванке, да не стане некоя гав, викам със свещеник. Нали, искам ли си нашия Евгений? Що? Она ми казва, че ако он не може да дойде, оня Евгений ще дойде Берковскио. Викам, Берковскио е Евгений, никой няма да го ще, защо? Ама хората на всеки къде сме ходили, всеки вика, за нашия си поп ще се подписваме, ако не. Сите са се подписали за поп Евгений да остане. На всеката така сме казали на хората, ние излизаме лъжци сега. И като минах из цяло село, няма човек да не е искал да се подпише. Всички хора се подписа, дадох и списъците и викам, а писмото, къде ти каза, че ще пишеш писмо? Вика, не съм го написала, ще го напишем писмото. Викам, ще напишеш на дедова, вика, че искаме нашия си Евгений. Ние си го знаеме за наш. Нашия Евгений от манастира, а не Берковскио. Така обеща. Вика, за това Евгений. Така, по принцип и отец Евгений ви е приятел. Те това сме се разбрали, те това си били думите. Виждате, за някой тук
Той вложи... Не знаел името на Евгения. Тя си е... Аз съм ги казала. Аз съм ги казала. Човек да пише изобил не случайна институция, не може седваш да пишеш на владиката е така, не знаеш имена, не знаеш съдите. Не може така. Добре, а не е невъзможно да го написал. Берковски от какво написал това нещо. Има подписи, не да си скажа, ние пък казвайте вие. Те да видим, да не би, може би волята не е виновна, те да видим. Виновна са ето писмото, ето и подпис и печат на Иванка Митова. Кой държи печата на кметството? Печата всеки може да имаме да се маркираме. Така, искате ли да направите коментар за това, което чухте и виждате? Аз мисля, че е злоупотребено първо с личните данни и подписите на хората. Да, с нашите подписите. Значи, коментара, първо благодаря за поканата. Коментар, който мога да направя, че съм потресен от това нещо. Аз миналата година на Никулден разбрах, че жителите на това село събират подписки в подкрепа на отец Евгений. На самия Никулден, когато беше дядо Владика, дори отец Евгений му спомена дядо Владика да знаеш, че събира една подписка в моя подкрепа, защото хората мислят, че аз няма. Беше и господин Антонова Лазан Кметица. Защото хората си мислят, че аз ще отида в Берковица и няма да обслужвам Бързия. Всичките така мислят. И така беше. И аз, като живееш в това село и свършиш в това село, знаех именно, че така подписка се събира за останалото. Споделихме с госпожа Каменова това нещо. Вчера разбрах, че е писано по този начин в разговор с отец Евгений и игумена Антим. И ние ще помолим да имаме копия от това писмо. Ще потърсим възможност като обществен съвет, който представлява жителите на тази община и който ще се грижи за всичко, което трябва да става по нормалния и законен начин, като местен парламент. Считаме, че тук са нарушени системно правата на хората. Това е подменен един вод. Да. Един вод подменен и аз само искам да питам, познавате ли един, който се е подписал в подкрепа на изгонването на отец? Не, няма такъв. Нито един не е. Всеки за него води. Не, вътре има место. Вътре има место. Влезем всичките. Ние да влезем ли? Коридор голям, какво става? Еми, желаеме всичките. Да, хайде. Всички. Ние желаем да чуваме какво става с нашите подписи. Да. И си взимаме. Идем така, къде? Да им кой да ми мрази. Като председател на Общинския съвет, за който кмет също и госпожа Каменова живо се вълнува от въпроса какво се е случило тук. Искаме да попитаме и другата страна. Все пак те си правото да си решават църковните въпроси, но ние всички като аз мисля, че ще се проведе по друг начин срещата. Би следвало двете страни, които така смятате, че има спор, да се срещнем и да разговаряме. Не очаквах, че в такъв начин ще се проведе, защото аз като постъпих като кмет в село Бързия, исках да се запозная навсякъде къде каквото се случва. И при мен се явиха граждани, които така споделиха, че
не се провежда всяка неделя в черква. Значи аз, както съм тук, нямаше единствено само на Николден, но това беше в последствие, след като организирахме тук проверки и така да исках да се информирам от граждани от Бързия, провежда ли се или не. Моето единствено желание е било значи да има ред в черквата, да бъдат обслужвани хората. Тук в Бързия се провеждат всякакви ритуали, и кръщавки, и венчавки, и погребения, и панахиди. И моята единствена цел е била да направим така, че хората в Бързия да бъдат улеснени, да се работи в тяхна полза. И за това аз попитах населението, искали да има в неделните дни на празници черква, и населението каза, че иска такова нещо. Сега при мен се яви Леля Иванка Близнашка, която каза, че в черквата са дарени 360 лева и не се знае къде са похарчени. Малко по-късно, че имам разговор. Така, значи не знаех похарчени ли са, не са ли. А ако смятат, че не трябва да се търси сметка за дарени средства, похарчени ли са, не са, аз съм за да не им се търси тогава, щом не искат да се търси сметка, но беше поръчано на две жени да минават из Бързия, да събират пари, да се купи чаша за причастие. И на мен ми стана много чудно. Значи дарени са 360 лева и около 200 да се събират, това значи, че правят 500 лева. За мен е напълно неоправдано да се купува чаша за причастие за 500 лева и за това попитах епархийския съвет как се управлява черквата в Бързия. Това беше... Колко е вашата заплата? То не е тайна. Не е тайна, 706 лева ми е щата. Така, а за една чаша, с която години наред се служи, ви се струва, че е много 500 лева. Ама защо да искаме от хората? Аз написах, че може да се даде дарение, може да се купи. Ако искат да дадат дарение, нямам нищо против. Всеки да купи като иска. Не трябва да ни питат. Какво искаш? Секунда само. Има ли до вас писмено оплакване от църковния живот, от свещеника, до вас лично? Не, няма писмено. Няма писмено оплакване. Ама аз не се оплаквам от самия отец. Аз питам как се управлява черквата. Вие чели ли сте писмото, което съм писал? Питам как се управлява черквата в Бързия. Не трябва ли да попитам? Аз мисля, че съм кмета на територията на Бързия. Има устав на българската църква, преди да се пише до митрополита, който не е случайен човек. Има устав на българската църква. По интернет навсякъде може да се намери, да се види как се управлява църквата, какви са правата и задълженията на църковното настоятелство, на свещеника, всичко написано ясно. До днес аз написах, член съм на църковното настоятелство, никой не ме е търсил до днес за нищо. Ние искаме да разрешаваме спори или да правим нападки. Аз ако искате от тук на сетнец, нищо няма да се мешва в черквата, няма да помагам, няма нищо. Ема как е, значи... Ние митинг ли провеждаме, господин Янков? Искам да попитам, кажете две имена от подписката, които в този списък, или едно име поне, Искат вашето име, които искат да се подмени. Значи не, те не искат да бъде подменен. В подписката минавахме при населението, че искаме в неделя и в празнични дни да има... И как вие предлагате да дойде друго лице? Да дойде друго лице, вие в прав текст го пишете. Да определите духовно лице за постоянно служене в празнични и неделни дни в черквата в село Бързия. Написала съм, имаме предпочитание към Евгений Георгиев Иванов, тъй като е от нашия край. Не съм имала такова намерение, че никой от населението не е искал да бъде, значи мое мнението, но грешно съм написала. Мене, когато идеха да ме питат, искам ли да се подпишем, да остане Евгений, аз подписах да остане Евгений, а не Евгений да се махне и да дойде Евгений Георгиев. Ако искате Евгений, който искате, нямам нищо против. Може би по бързината си се написала, но не е минавало населението. Населението не е подписвало подписка да остане отец Евгений или да бъде сменен. Да има си подадеш оставката.
Много ви моля, ние митинг ли? Искам да попитам митинг ли? Кажете какво ни пита. Не си кажи какво ми пита. Не съм празния лист, ето този лист стоеше там. Как ще празен лист? Празен лист беше. Какво да пише на листа? Аз ли да напиша нещо? Значи, който писмо? Ние аз помолих хора да правят подписката. Когато се събира подписка, трябва текста да напред, да знаят хората какво се подпише. Вие сте ги подвели. Те си право да търсят. Там в писмото пише, че вие изразявате мнението на 1600 жители. Значи финала не съм го направила. Очаквам правилно разбиране и решаване на проблема, за да удовлетворим желанието на населението, което е 1600 жители. Тук какво пише? Че искам да има в празнични и неделни дни лице в черно. Какво друго съм написала? Ето и отдолу, че имате а хората не са изказали такова. Добре, не са изказали. Грешката е моя. За първи път правя така. Грешката е ваша, обаче знаете ли, че ние сега слизаме от църквата и тия хора искат да бъде сезирана прокуратурата за това, че е извършена злоупотреба с техните и лични данни и подписи. Няма лични данни, само 3 имена. Не е подменен вота. Значи аз не съм подписала никъде, че искам да махнем отец Евгений. Къде пише тук в подписката? Предложен да бъде Евгений Георгиев. Вие така сте манипулирали хората да направят... Не съм ги манипулирала. Аз пуснах подписка да има... Какво беше там необходимост от този списък? Какво беше там? Че искаме поп неделя и празнични дни. Не. Значи, мен отец Евгений нито ми е брат, нито ми е братовчет, нито ми е някакъв... Не ми е никакъв родина. Така, сега вие имате ли готовност да напишете едно писмо до Видинския митрополит, че косвено, айде не пряко, косвено или по какъвто и начин сте го подвела и сте го Ще го излъгала. напиша, че съм го подвела, защото не съм знаела как трябва да направя подписката и затова така съм я направила. Да напишете Ще напиша и от тук на сетне няма да се бъркам. Значи думата излъгах, няма да я напиша, ще преценя какво ще напиша, но аз не очаквам, че по този начин ще проведем срещата. Мислех, че ще дойдете да разговаряме, да разрешиме проблема. Във Фейсбука се разпространява, правиме митинг. Каква нужда? Ето във Фейсбука едно момиче написано. Във Фейсбука едно момиче призовава на митинг. Аз мисля, че днеска митинг ли правим или среща. Потърсихте ли енорийския свещеник? Такова беше, мисля, че такова ще беше да бъде. Ама никой не ви кара да се молите, господин Иванов. Мен от присъстващите ми е пределно ясно за какво става на въпрос. За какво става? Какво си искаш да бъде? Какво става на въпрос? Аз казвам, че правя каквото искам. Че 2 месеца и вече сме излъгани. Аз се нещо я казвам за какво излъгала писателя. Значи след като е празен да си пишем имената и подписите и после някакво прикрепено писмо, което никой не го е чел, единствено ти и вече долу владиката го чете, значи какво е? Не сме излъгани. Не сте излъгани. Защо не пратихте този подпис с писмото? Всеки да бъде запознат какво става. Ако се види, че долу пише Евгений Поп от Берковица, някой ще се подпише ли за него? Някой ще се подпише ли? Или за Поп Георги? Няма да сменяме никой. Ама как няма? Там е написано. Аз ще напиша проверка. Вие не може да сменяте никой. Комедиани ще изразя вашето мнение, че не искате Значи да ние не бъде... го позволиме да го сменим. Не искаме, аз ето не искам да го сменим. Значи ако трябва ще дигаме наистина митинг, но не да го позволим. Ама не се върта, значи мисля, че днеска трябваше по друг начин да проведе, не да правим митинги и да правим... Ама той подписката трябваше да е по друг начин. А кога се напише? Подписка съм допуснала грешка. Вие вярвате ли, че това нещо владиката така елементарно ще подходи към... Ето не е елементарно, аз не смятам, че е елементарно. Това е сериозен въпрос. Господин Яковлев, но мисля, че по друг начин ще проведете срещата. За мен днес е политически митинг. Какво е? Вие го смятайте както искате. Аз така го смятам, това е мое мнение. Значи вие нали искате да се изразя мнението. За мен... Ама не. Къде е политиката? Моля ви,
господин Каменов, аз вас не всички съм тук сме поканила. поканени от Да. Игумена, който Защо е не ме наместник поканихте на и мене владиката в черта? Аз като каква съм в момента? Той призова към всички жители. Вие сте Както писала ние сме като разбрали, така кмет и ние идваме при вас в качеството ви на кмет. Нямам Вие нищо като против, длъжностно добре сте лице... дошли по всяко време. Изслушайте, вие като длъжностно лице написала сте писмото, извела сте го с изходящ номер Да, на аз като кметството, кмет, да. а изразявате своето мнение от името на вашите избиратели. Това е измама. Това е Вие го значи, тълкувате така, аз не го тълкувам. това е злоупотреба на длъжностно лице. Значи по вашата логика с тази подписка ви можеше да поискате тук да се направи ядрен център или нещо друго. Примерно, ако бяхте изпратени до министър-председател. Да не гръмнат. Вие разбирате ли, че една подписка не е случайна работа? 200 души са се подписали. Повече са, да. Защо не насилствено? Кой е излагания с тях полицайчка насилствено? Аз не знам, мисля, даже някой ми каза, че и при доктора, който е тук на селото, също е имало списък. Нема такова. И хората той ги е карал да се Нема подписат. такова Само нещо, съм чул. моля ви. Единствено съм помолила Лена Иванка да минава за подписи. Ето Лена Иванка. Лена Иванка и тръгва с това и ти ги караш да... Значи кажи защо се подписахме. Абе не съм и кметицата първа се подписа, че аз съгласна за нашия си свещеник. Тя вика, че да има и в неделя литургията и казва, че се подпише за Евгений, нали? Да, за нашия си Евгений се подписа и персонал от целият тук се подписа за нашия си Евгений. Не за Берковски. Мене ми се струва, че нещо се въртиме, някой не смее да си каже истината, но аз не съм човек. Вие сте сезирали Вижденска митрополия и идва представител на митрополията да разреши въпроса. Оказва се, аз идвам тук, питам хората, искате ли свещеника да бъде сменен, както сте изразили мнението си чрез своя кмет и да бъде назначен еди кой си? Защото от писмото става ясно точно това, че отец Евгений не си гледа работата. Не е написано, че отец Евгений не си гледа работата. Написано е. Дайте да го прочетем. Бехте горе, слушахте. Дайте да го прочетем, ако трябва пак. Отец Евгений не си гледа работата, обвинен е дори в злоупотреби, за които се заканвате, че прокуратурата ще се... Не се е заканвал. Къде прочетохте, че каза създаваме работа? Ето го писмото. Като новоизбран кмет на село Бързия встъпи в длъжност на 7 ноември. Ние го четохме. Така, къде се заканвам на отец Евгений, че не си... Ето. Че не идва. Не идва в неделните служби. Не идва, че не си върши работа на прокуратура. Според в църковните магазини, ето пише отгоре за чашата за причастие. В църковните магазини няма ли такива на по-ниски цени? Според мен не е правилно да се събира средства от населението. Който желая би могъл да направи дарение или да ги закупи, но да просим от пенсионери и безработни, смятам, че ще създадем работа на прокуратурата. Кой е просил? Къде има там? Къде са ми Кой просил да ги Добре, аз ето в присъствие на госпожа кметицата задавам въпрос. Защото ние сме пред дилема. За нас истината е по-важна от всичко. 360 лева като са дадени дарения, похарчени ли са, отчетени ли са некъде? И питам в писмото, като се събира такса от 5 лева за черквата, къде се заприходява и къде се харчи? Има си отчет. Ама нали ти си настоятелството? Никой не ме търси. Търси ги ти. Аз сега като дойдох реших да потърся и ето не съм права да... Защо не търсиш теха, търсиш владиката? Защото те мен не искат да ме търсят. Задавам въпрос. Как да постъпи Видинска митрополия? Да се съгласиме ли с тая подмяна на вота на хората? Да сменяме ли свещеника? Да сезираме ли прокуратурата? Защото... Веселки, това от теб не зависи. Това не е случайна работа. Аз съм гражданин и си казвам мнение. Нямам нищо против. Ама ние по същия начин може да събереме подписи. По същия начин може да събереме подписи. Не съм аз. Ти си кметица заради тях. Аз съм Да, за цялото население ни подведе. Цялото население подведе. Само 200. Така, според мене трябва да седнете и да напишете: дядо Владика, аз ви излъгах. Ако не го напишете,
Аз искам да се срещнем с църковното настоятелство, може ли? Какво? Да се срещнем с църковното настоятелство и с вас. Защо с църковното? Вие ще се срещате колко искате. Вие не искате ли? Аз ако има нужда от мене, разбира се, че съм на разположение. Добре, аз съм викания. Църковното настоятелство, вас и отец Евгений. Ма то днеска се проведе тази среща. Аз искам и аз да участвам в Значи, нея. митрополита трябва да получи адекватен отговор. Истина ли е това или не е истина? Ще му напиша опровергателно писмо на отец Домитиян и ще му опиша както е. Повече от 200 човека. Тие неща преди се правят, се питат това. Вие изразявате мнението на 1640 лекота. Обичаш, отвори, че тук е много топло. Така, аз лично съм възмутен от тая постъпка. Ако има доволен, нека се радва. Населението иска да не се интересува. Жертвата няма да се интересува. Тия хора са се подписали. Значи аз проявих самоинициатива. Посетих цялото гробище. Накарах моите работници по програмата за временна заетост да събере дърва. Влизах в черквата да проверя какво е състоянието. Тук има едно момиче, Ливка. Тя знае в този един месец, с нея сме ходили да разгледаме трапезарите, да разгледаме камбанарията, да разгледаме пътя. Умувахме с нея по какъв начин да помогнем на черквата, да кандидатстваме с проекти, с какво ли вие сте се качили и сте видели в какво състояние е пътя до черквата. 8 години за тази черква нито път се е правило нищо. Значи прави се някакъв частичен ремонт, но моето желание беше да се направи изцяло. Ето тук имах намерението да призова, там има собственици, ако сте видели, има едни капини обрасли, да се изчисти, да се направи проект, да се направи пътя, да се направи камбанарията, да смениме душемето на трапезарията, да смениме дограмата с пластмасова и да приведеме целият така църковния обект там, да го приведеме във вид, в който подобава за това село. И моите намерения много бяха доброжелателни да помагам на тази черква, даже с отец Евгений на 40 на баща ми, лека му пръст, че го споменавам, беше ни приказката сега, че чакаме кмета да ни помага. И съм с отворени обятия да помагам на тази черква. Но на мен ми се поднесоха така нещата, че аз се възмутих от това, защо ние трябва да купуваме еди каква си чаша, защо ще увеличаваме цените на свещите, без да се знаят църковно. Ето при мен пристигна, аз ви казвам, че пристигна информация, ако са ме подвели, значи ако ме са ме излъгали, лъжа и аз. Къде е тази информация? И моето намерение не беше изобщо такова, нито да се завлизам в конфронтация. Дори да са такива намеренията, това писмо, написано по този начин, вие слагате пак за пореден път и за последен го казвам, слагате подписка на хора, които са се подписали с намерението да подкрепят своя свещеник, а вие слагате към ваши твърдения, че трябва да бъде сменен. За първи път правя такава подписка и съм допуснала грешка. Оправдание може да има. И от утре нататък аз с отец Евгений казвам тук всички да чуете, разпространете и сред населението. Няма да имам никакви такива разногласия или каквато дума. Отец Евгений иска. Значи, дали отец Евгений иска? Аз като един път е подведен. Ама аз какво искам да... Не искам нищо да му правя на отец Евгений. Казвам, че тук не се каквото мога, ще помагам за населението. Искам с проект, значи в това село не е създадена традиция да има ред и дисциплина тия 8 години. И сега за първия път искаме да създадем някакъв ред и се обръщат нещата по съвсем друг начин. Щом смятате, че не трябва да има... Така съм го направила. Добре, кой е инициатор на това? Да направим кой е инициатор? Ама не решим за какви неща сега говорите. Тук не ми... Има ли поне двама човека, които искат Евгений Георгиев Иванов да дойде в това село? Освен вас. Кой да? Не мога да кажа. Защо е предложен Евгений Георгиев? Защо е предложен? Такова е моето мнение. Защото ли вземеш подписите и можем да си имаш собствено мнение? Значи не мога да има... Нямам нищо против. Не може да ни вземеш подписите и после да си имаш твое мнение. 200 човека и после твое си единствено мнение. Имаме предпочитание, така е написано. Е злоупотребено. С вота на хората е злоупотребено. Тя си мисли, че е Бог и може да се пише каквото си иска, нали?
Какво правим? Предлагам да... Добре. Значи, Владимирска митрополия Ще напишем повикателно писмо и ще сте написали неистина. Добре. Ще прекратиме всякакви... Значи аз ще разговарям единствено и само служебно с отец Евгений, за да нямаме от тук нататък някакви пререкания, че аз съм казала нещо, пък той е казал нещо и така нататък. Ако има някакво желание да му помагам по всяко време, да заповяда, ще му помагам. Но от тук насетне аз няма да се интересувам от черквата какво се случва. Това значи да напуснеш настоятелство. Това значи да напуснеш настоятелство. Да напусна настоятелство. Нямам нищо против. Това е моето желание. Вие за първи път се опитахте да се намесите в църковните дела и стана голяма каша просто. От тук насетне отказвам се от църковното настоятелство, няма да се меса в черквата, защото не искат да се интересуваме какво се случва там. Един човек, който се служи с лъжа, не може да бъде член на църковното настоятелство. Не, аз съм избрана без да знам. Госпожо Митова, може да изразите вашето мнение като член на настоятелство, но вие изразявате мнението на институцията кмет. Да. Това ли не осъзнавате през цялото време, което ние искаме да се разбере? Да. Какво? Разбрахме ли се за какво става? Не би от вас зависи. Не, да, аз се казвам до тук нататък. Това ми е моето. С отец Евгений ще разговаряме единствено и само служебно, ако има желание да заповяда. Аз каквото ще се прави за тази черква, ще си кандидатствам и ще го правим, но от тук нататък диалог между отец Евгений и мен няма да се състои, за да си нямаме неприятности и дразни. Как ще разберат хората, че сте си ги слагал? Напиши писмото, говоря, дай, ние ще минем отново, ще съберем подписите, да кажем, че те подкрепяме в твоята лъжа. Толкова. Значи владиката трябва да знае, че ние сме се подписали за отец Евгений. Добре, ще знае. Ама как ще знаеш? Къде ще се напише, кой ще бъде свидетел да се... Защото пак по същия начин може да се случи. Писмото ще ни бъде разпространено, да го прочетете. Преди да се изпрати в митрополия. Няма може ли да повикам отец Евгений да го прочете, като го изпрати? Повикайте го. Ще имате ли желание да го прочетете? По-скоро отец Анти би трябвало. Добре, отец Анти. Чрез него, той ще ми го. Добре, отец Евгений ще дойде в Бързия да разговаряме и да му дам да прочете писмото. Обещавам, това ще ни бъде последното. Но с църквата не може да се заиграва. Просто трябва също писмо към настоятелство, че се отказвате от настоятелство. Да, защото аз... Просто трябва, защото всички ме натискат и казват, не искаме на настоятелство. Ама аз не исках, значи аз когато съм избрана, не знаех, че съм избрана и в настоятелството. Значи за да нямаме дразни... Значи, нали оценявате какво се е случило, за да ме избъргат църковното настоятелство, не ме питал никой, просто